Здравейте, скъпи приятели! Отново е събота. За 23-та поредна събота си седим така един друг тук с господин Стаменов, за да коментираме интересните и злободневни за нас теми. Здравейте! Все по-гледаеми ставам, все по-интересни. Да, очевадно. Хората ни харесват. Славите го казва, ние ставаме продукти. Ние продаваме. Да. А просто се забавляваме, истината. Това, че се забавляваме, предизвикателството на Методи Барактарски, че съм случила. Да. Съм отговарен. Отдавна не сте бил сучила, като бил се сучила, замисля, да. Може би от към 6-7 епизод. Вече ще взема да се бодисвам косата, да слагам очила, брада, мустаци и всякакви други неща. Просто искам да провокирам нашите зрители и читатели да реагират по някакъв начин. Да. Последно време само ни гледат, а не коментират. Коментират, ама положителни неща, което ми е много интересно. Нещо не се случат нещата, както очаквахме. Да. Разбира се, изчезнаха ли хейтерите? Или няма какво да кажат. И няма това, какво да кажат, защото най-голямото качество на неудобните, да, това е себеиронията и това, че не си вярваме. Смисъл такъв, че правиме това, което чувстваме. Критикуван съм, примерно, че много прекъсвам, много такова. Да, но това конкретно доказва, че ние сме напълно реални и напълно нережисирани. Така е, наистина. И хората точно за това ни харесват. Между другото, миналата седмица си говорих с една наша обща позната, чето ми няма да споменавам сега тук, но тя каза, абе, имате си някои особености, прекъсвате се, нали, спорите от време на време. Не се изслушвам, аз лично не изслушвам. Обаче се превърнахте в един такъв екип, дето няма да сте вие, ако не го направите. А, имаш един добър коментар, че се правиме на господаря на ефира. Така ли? Добре, ние нито коментираме телевизионни неща, нищо общо с концепцията на господаря на ефира, но явно, че те приемат, че сме двама водещи. Да. Правим едно предаване и всичко трябва да е тип, не нещо друго. Просто ние сме си... Тук е мястото да успокои продуцента, че нашите сценаристи на господари на ефира не заработват допълнително на регионално ниво. Те на практика доказахме, че не съществуват. Защо? Да. Много път се притеснявах. Аз еднократно съм казал в неудобните. Моята съпруга много ме критикува за това, че прекъсвам, не изслушвам и така нататък. Вита глава съм си, не споря. Но да, как по друг начин пък да докажеш, че сме напълно естествени, че няма сценарий? Да. Представяш ли се, ако бяхме някакви дървета тук, бали с цемент, да, Марията, да следим сега си ти, да се изчакваме, да се подричваме да отдолу. Не разбираш ли? Като масови, примерно, български политици, които точно по този начин, представяте ли се, така застанем пред вас и казваме, ние сме неудобни, те сега ще снимаме. Трябва да седиме и автопрокат, че да всички четат от Е, ние нямаме спонсори, нали? И слава Богу, че нямаме. Иначе тогава ще имаме сценарии. Абсолютно. Ако имаме спонсори, ще имаме сценарии. Да, щяхме да имаме автопрокат, което трябваше да четем. Като, и щяхме да казваме нещо, което някой ни е написал, а не което мисли. Точно така. И апелирахме кандидат депутатите да дойдат тук да си кажат платформата и стрепах се до един човек, няма отвън, разбира. Има хора, между другото, които заявиха желание, така че може би в следващия епизод ще имаме участие на кандидат депутати. Да не видят хората и светлина, да посрещаме, да изпращаме, да видят, нали, и пък и да... Че не сме толкова страшни, масово, може. Знаеш, кое направи много голямо впечатление, да речеме, говорях си с колеги от столичните медии, тук, когато беше Бойко Борисов и Цветанов на Струмско, да гледат там саниранията и така нататък. Масово медиите бяха да се снимат с Бойко. Масово. Защо? На пиарите в София на ГЕРБ е направило впечатление, че 90% от регионалните медии и сайтовете, те са многомилионните сайтове в Югозападна България, всички представители са били да се снимат с Бойко, но нито един не е написал един ред. Всичко се е публикувано, пиар информацията, която е изпратена от спусната от пиарите. Тоест ти отиваш, само снимаш с Бойко, пиарите изпращат и така нататък. Чудесна медийна работа. Па някой да седне, па да коментира. Та затова масово ще видите едно лице на всички политици. Единствено в неудобните, ако те се усмелят да дойдат, ще видите близо до реалното им лице, защото няма да ги питаме тия глупости, които ги питат другите. А ние ще ги питаме това, което дори искате да ги питаме вие. Ние може би ще анонсираме още в началото на следващата седмица, кой ще бъде на гости в следващото ни предаване, за да можете и вие самите да изпратите своите въпроси към конкретния кандидат, за да бъдем така безкрайно полезни. Абсолютно, да. До край. Започваме днешното предаване в един празничен ден. Изобщо днес цялото предаване ще премине празнично. Обещаваме се да бъде положително, защото наистина се натрупаха много празници. Няма да стане чак толкова, но ще се опитаме, защото ще коментираме три празника. Днешният празник, Тодоров ден. След малко ще отправим нашите пожелания към всички, които празнуват днес. Ще коментираме и празника, който отбелязахме вчера. Няма как да го подминем, въпреки че вече е 4 март. Вчера беше обаче 3, да, една от най-светлите дати в българската история. За тези, които не знаят, защото 3 март по принцип последно време се определя с две думи – почивен ден.
да. И трети, супер почивам. Заминаваме за Гърция. Три дни. На времето, когато Петър Слабаков имаше един култова реплика, турците си от Турция, българите да си идат в Либия, ние прабългарите оставим се да правим държавата. Сега ние можем да кажем, че турците да си идат в Турция, примерно, българите да си идат в Гърция, да. А ние прабългарите оставим се да правим държавата. Така е, ще коментираме и празника, който предстои идната седмица, празника на дамите, 8 март. Страхотен празник. Празника на мама. Страхотен празник, моят портфел много го обича. Да, чантичката ми, където се държа парите, е обича 8 март. 8 да. Март е ден на мама, но и ден на да. Разхода голям е, примерно, да. Но първо да отдадем заслуженото внимание към днешния празник, първо да отправим нашите пожелания към всички, които празнуват днешния ден, Тодор ден, да бъдат здрави, много големи късметли, много щастие и късмет в живота да имат всички. Да ви е живо здраво името и от мен, да. Защото да, празника наистина е хубав, български празник, един от многото, свързан с много интересни традиции. Ако някой ден решиме да снимем вечерно време на гроздова, не на кафе, бих изпял и една песен на поздрав на нашите зрители, но сега ще се въздържа, единствено само ще им пожелая здраво. Така, наистина, знам, че вие обаче организирате топ преса. Да, сте ние в организираме на... едно садистично, да го кажа, мероприятие, в което изтезаваме коне. По стара българска традиция се изтезават коне. Понеже ние пета поредна година топ преса е организатор, заедно с НПО Активна съвест и моят дългогодишен приятел Антон Балтаджиев. Организираме на много голяма Тодорова кошия в град Гоце Делчев и срещаме основният отпор от страна на конкуренцията, понеже само че топ преса участва, за това, че ние мъчим животните и ги изтезаваме и ги направо стресираме, като ги караме да си вършат работата, за която са родени. Ами, сега тук ще сме на различно мнение, може би една от първите теми, да. Такава, в които ще влезем в, Марията, така, в кожито, сега... аз наистина смятам, че така, нали, има традиции, които трябва да се спазват, ама някак си да мъчи животното. Ами, добре, мъчим. Значи по тази логика си поръчваме стек, аланглие, мирър или малко по-препечено. Не си ли мислиме как теленцето, особено 30 дни теленце, бебенце е било унищожено в заклана, за да може ние да си поръчаме стекът аланглие? Има логика, нали? Има просто логика, ние спазваме една стара българска традиция. Съгласен съм, че на наши записи, които може да се видят в интернет, в нашия видеоканал, има доста крайни действия, да го нарека така, към конете, които участват да, на това, от страна на представители на един етнос, които се занимават с дърпане на трупи. Но когато го покажем това нещо пред камерата, звучи, нали, тогава тръгват природозащитници и всякакви други хора с топли сърца да ги защитават. Но тия животни това го правят ежедневно. Те затова са родени. Да, тук е въпросът защо да не се защитават тези животни от тези хора, които реагират тогава, да реагират. Да, или като цяло да се реагира, да се каже, да. Вижте, в планината съществуват горски работници, които работят към дърводобивни фирми. Има места, по които животните под никаква форма, т.е. под никаква форма машина не може да влезе да дърпат трупите, а има волове и коне, тежковози, така наречени. Тези животни са с основна цел да дърпат трупи, да ги вадят от труднодостъпните за машините места. Защо тогава не отидат тези защитници да развяват байрака на доброто и на човещината и на любовта към животните и да кажат дайте да намерим решение да не се тормозят тези животни, да ги откараме в приюти, да ги масажираме, да ги възстановим. Няма лъж. Извинявам се за иронията, за нещо към сарказъм, но ние отразяваме, ние спазваме една дългогодишна българска традиция. Значи, с вековете българите са били откровени диваци и престъпници, след като тормозят по този начин конете. Вижте как говориш. Ама така излиза. Така излиза. Просто това ние искаме да спазим една традиция. По същия начин за кукърството ние убиваме козички и овчици и от кожата им произвеждаме кукърски облекла. Те са също под стрес. Не вярвам, когато убиваме козите и овците, съжалявам, казвам го пак с ирония и сарказъм, за да им взимаме кожите, не вярвам да им имаме комфортно. Еми със сигурност не имаме. Че сме сиваци наистина, трябва да се съгласа, ако не с други, то че сме сиваци, които изпълняваме някакви странни ритуали. Напълно съм съгласен, но това са нашите ритуали. Хубави, лоши, качествени, некачествени, скоро беше сигнал заговезни, палим огньове, напиваме се като мутики, събират на наремък от масите. Но това сме си ние, балканците, българите,
Това са нашите традиции. Лоши, калпави, пияни, зверски, ма са нашите традиции. И затова по-хубаво да се ги спазваме. Добре, ти спомена, че в интернет има записи от тези. Има записи, да. От тези потресаващи кадри. Не са подходящи за деца и за път. Няма как да говоря сериозно, разбирате, просто няма как вече. Сега предлагам да пуснем едно видео от предишна година, когато сте организирали това нещо. Всички приберете децата. За да видят нашите зрители сами да си преценят това. Между другото, тук е момента да кажа, че аз наистина си обещах, че повече, когато коментираме абсурдните ми било, то както преди за бялата мафия и за политическите глупости, аз ще се базикам. Няма да говоря сериозно. Защото говоренето на сериозно явно не се чува и не заслужават такива хора дори да говорим сериозно. Така че тази критика не я приемам за аргументирана и не се легавя, а просто иронизирам. Дори клонящ към сарказъм. Защото крайно време е да гордо да се погледнем в реалността, не в така в измислените светове. Или днес ще сме така, по-утре ще сме онака, когато едем кефтета не ревем, че животното е умряло, обаче като го видим, че просто участва в една кошия и си върши работа, която всеки ден не върши, ние страдаме и сълзата предателка тръгва от ясната страна на лицето ни. Някак си не го приема. И тук идеално, нека да пуснем тези. Аз искам да го пуснем, за да, докато минат тези кадри, с Веско си оскубяме косите, да, взаимно. Да. Моите коси са вече оскубени, така че ще дам друго. Да. От гърдите си, примерно, ще дам нещо, но няма да оставя нещата така, но ще участвам в битката. Тези но... кличе ще видите, сами ще преценят. Дали е садистично, дали да. Не е садистично, да. Защото ние няма сега. Аз не, по-скоро се посипа главата с пепел. Ще се носи всеки път да си посипа главата с пепел, защото явно пак нещо не съм направил както трябва. И участвам в процеса, който не трябва да участвам явно. Вижте видеото с кошията, традиционната кошия, която то през е съорганизатор за поредна година. Вижте кадрите и сами преценете, а и самолета през това време, докато гледате това видео, след това да сме двамата, живи, здрави, да не сме така проскубани. Ние ще се постараем да запазим благоприличие поне по време на видеоматериала. Оцеляхме. Оцеляхме. Тук сме и приключваме с тази тема. Предлагам, за да нямаме, спорим да. Допълнително. Така. Да се средоточим върху втората тема, а това е всъщност от почивния ден. Празник. Почивния ден, 3 март. Така както всички 3 март, 3 март най-важната дата, най-светлата дата в българската история, поне според мен. И с наближаването и тази година аз лично се сетих за споровете, които започнаха в началото на миналата година, ако се спомниш, когато се опитаха така да се подмени малко историята в учебниците на децата и да заменят робството с присъствие. Този процес тече от години насам, да. Но както ние не веднъж сме констатирали, законното помлене е до 3 месеца или до еди колко си. Ако се върнем още от 90-те години, имаше процеси, по които определени експерти, нали, важното е да историк. Да. Тук е на място да кажа, че винаги, когато трябва да се прокара на така платена тема медийна, винаги се намира експерт. Ако си спомняш, ще ви върна във времето на филма Кит, когато началникът на предприятието ловило уж кита, ангажира вестникът на завода да направи една статия с виден ехтолог, който да потвърди, че е възможно в Черноморец лови кит. Обаче Радо Ранин играе ролята на професор Бостанджийски, който отрече, че в морето, даже точно така го казва, в Черно море кит, това е мит. И няма да забравя култата реплика на господин Лоянчев, който тогава казва: ти защо се занимаваш с този корирал старец, който отрича кита? Я намери някой млад научен, който в името на науката да е готов на всичко. Така че България е пълно с историци, да. Които в името на науката, в името на историята, са готови изцяло на всичко, включително и нейното подменяне. Ако се върнем във времето на Каналето, имаха невероятен скетч, когато една пишман казвам, историчка каза, че
еничерите са били стипендианти към, към учебните заведения в Анадола. И където направиха един невероятен култов скетч, как агите минават по центъра на едно село и всички българи бутат децата си да ги вземат стипендианти. Стипендианти, да. И даже Марк Тавачко играше много така хубаво агресивно, като каза, ага, защо не взимате наша пенка, примерно, вече втора година? От другите казва, взимате по две, от мен не сте взели. Аз чувам, че и стипендии дават тия град отгоре. Да, даваме, каза велики, пранги, изотличниците по едно менгеме. Това са стипендиите, били на... с страхотен скетч, който беше тогава ми е така загнездил се в моето съзнание, защото това тогава беше единствената вълна на протест срещу такива глупости, откровена подигравка и гавра с нашата светиня българската история. На някой, пак казвам, в името на историята, които са готови на всичко, които по някакъв начин, устоявайки някакви отвратителни, гнусни интереси, се опитват да ни усъкътят децата в училище, прокарвайки подобен вид глупости. Още повече, че като говорим за, нали, за 3 март, се сещаме за едно. Как виждаме нашите политици, заставайки пред някой паметник да правят така. Да наведат глави. А в съзнанието им кое? Айде, няма да време до да обядваме вече. Да свършат тук. Да свършим с тази седянка вече. Дано да се случи хубаво време, така на хубавите празници, защото пък не дай си Боже, подавали дъжд, хич не им се суди там да го дават някакви почет на някой, който не го познават даже. Не знаят и кой е. Разбираш? Няма да далеч времето, в което те ще си бъркат и в носа вече и ще влюпят семки, защото наистина става се по-досадно честването на 3 март България. Защото празника се обезличава. Има вече едни задължителни неща, които, примерно, едни задължителни ритуали, които трябва да минат овреме и никой не се сеща за същността на самия ден. Радвам се поне, че има мода да си закачваме по Фейсбук стените знамето, да. И тук там да видиш на някоя къща, наистина ми прави радост, да. Спуснато знамето. Това до някъде показва, че все пак има хора, които топлят в сърцата си 3 марти. И т.е. които помнят. Които, да. Помнят какво честваме, не само, че е почивен ден. Да. Защото повечето хора наистина в България го приемат точно като почивен ден 3 март последните години. А българските политици го приемат за пиар. Да, когато няколко дни ще им се съберат наведнъж почивни, ще заминат някъде, ще си почиват и въобще не се замислят за същността на този празник и за необходимата почет, която трябва да се отдаде на хората, които са дали живота си в крайна сметка, за да живеем в свободна държава днес. А това с подмяната на историята е може би най-грозните думи действия на политиците ни и въобще. Така е, наистина и непознаването на историята ни дори ни прави виновни в голяма степен. Самото честване, ние дори много хора казват, ние празнуваме 3 март, ние честваме 3 март, има и такива дебати. Това с празника, да, да, също винаги ми е било много интересно. Аз миналата година мисля, че реагирах в социалната мрежа на това. Да, или какво си честитим? Бесното, да? Васил Левски, че да, си празник. Честит празник, да. А това, което е, за мен е необяснимо. Това са дни, в които трябва да дадем почет просто на заслужилите, на тези, да, които са ни дали нещо, за да можем това да ни прави нация. Нали? Колко е хубаво, достойно и така, колко силно звучи, като излезеш някъде и кажеш, аз съм българин, да, но за да има покритие това изречение, не само тупане по гърдите, да, а това означава, че трябва да знаеш какво имаш предвид по думата аз съм българин. А България е една хилядолетна държава. Нали? С много богата история. С много богата история и има от какво да се гордеем. Но... Това е държава, която 500 години веско не е съществувала на практика. Времето, което е била под... От присъствието, има и това османското, да, присъствие, да, тези нашите приятели, да, османлиите, да, които са помагали на хората, да, да, тук... ги лишавали от личната им свобода, от абсолютно всичко. И така нататък. Да. 500 години не е съществувала и в един момент тя е възродена. И тя съществува и днес. А тази държава, това сме ние. Тоест, ние сме наследниците. Не сме ние, знаеш ли, били ли са прадедите ни, но тези, които са извоювали това да сме, да, свободни, да, не прабългарите, точно. Българите са в Гърция, да, на 3 март. Да, тези, които са извоювали нашата свобода. Не сме ние, днешното общество и днешното, липсата на гражданско общество, за което ние си говорим от първия епизод. Нашата болна тема, да, защото нашата кауза. Ако към дата днешна се случи нещо подобно, ти смяташ ли, че този народ ще се обедини по такъв начин, Боже, и ще се освободи? Не, българите са много странна направа. Ние се опитаме да се прикачим към уния, да, нали, дето са ни завладяли. Ние сме се прикачили, самата ни държава, да, се прикачила. Нали. Едните, да, са натам, други натам, трети натам, четвърти натам, а пети, които все още не са ангажирани, търсят към кого да се закачат. Да, къде ще бъде най-изгодно да се закачат. Така че, какво да ти кажа,
болно и все по-болно ще става, когато такива като нас луди седнат и наистина започват да се отразят, така отстрани да погледнат нещата или да се задълбочат нещата, защото такива дни като вече като трети март идват и отминават. И най-паметното за това е, за тях е, че просто са почивен ден. Ако утре, не дай си Боже, някое правителство, защото вече от правителството очаквам абсолютно всичко, някое правителство пък реши да стане 3 март работен, то тогава то въобще няма и да има тази тежест. И това, и нали, деца вика да... Не, тогава пък може да се възбуди това общество, да стане, нали, да си поиска почивния ден. Е, тогава Динко, Дямбол и там едни и същи ще се скочат, те ще имат твоята кауза, но пак ще се говори и пак ще се задълбочи темата, докато в момента почивния ден, 3 март, е единствено само да дойде, за да може да си отпочинеме. Да. Да ни се съберат някакви почивни дни. Съжалявам, не е хубаво така се говори. Не само да се гледа черната страна, ама айде, да оставим на другите медии да показват бялата страна, обаче ние да показваме малко и задния двор. Защото България винаги е била зле от към задния двор, честно казано. Ако се спомняте, на времето имаше дори разказвано като истинска история, но аз напълно вярвам, защото я виждаме до днес, когато този жив посрещал Фидел Кастро, отпред всички там, където го посреща сградата, била лъсната, килими и всичко. Какво станало, направили грешка да минат отзад, задния двор, завидали всички боклуци отпред, разбираш ли? Просто те не почистили, а направили една площадка, за да има къде да го посрещнат. А отзад всичко си е било ненужно, изместено в задния двор. Същото нещо е и с нашата психология, народопсихологията ни е изкривена, защото имаме много неща, за които може да се гордееме, има много неща, които сме дали на света, а парадираме, че, нали, парадираме с чужди идентичности, с чужди успехи. Опитваме се да си подменим нашите собствени истории. Мен на много ме яд, защото ние сме живели в едно време, в което учихме историята, може би така в голяма степен така, каквато е преди години. И се притеснявам от времето, в което нашите деца ще отидат в училище и ще четат тези нови учебници, учебни програми, Мрета, които са им заложени, ще четат за присъствието. Веско, нашите деца няма да четат за робство, те ще учат за присъствие. И ще трябва да го казват. Идва деня, и според мен дори той настъпва, в който процесът според мен отдавна е стартирал, в който хора, които са дали живота си, които са направили саможертва, било то живота си, което е най-ценното, и други, и ако щеш, и други неща, ще бъдат смятани за будали. Да. Защото в съзнанието на младите хора, ако трябва да бъдем максимално откровени и искрени, те не могат да асимилират тия хора какво са направили. Те не могат да си обяснят как така ставаш една сутрин, заразваш дом, имот и всичко, хващаш гората и почваш да се бориш за свобода, за идентичност, защото те не знаят какво е липсата на свобода. Разбираш ли? Единствената жертва, която даваме от себе си, е да отделим 10 минути да качим едно българско знаме във Фейсбук. А сега, а преди години, хора по един или по друг начин са жертвали нещо от себе си. Те са жертвали живота си. Жертвали живота си, дори до обикновени хора, които са приотявали нашите борци за свобода, са жертвали по някакъв начин сигурността си на семействата си, за да могат да постигнат заветната цел, но хора, които не знаят какво е да има свобода явно, днешно не оценяват тази саможертва, това най-болното. Това наистина е най-болното. Най-болното не са прави на никакъв. Въобще не са прави на никакъв. Примерно някой да каже, сега тия намериха тук камера, взеха за правят на герой. Но един път в годината, било то не на 3 март, когато ходим в църква и благодарим за това, което имаме, не е зле по някой път да отделим още 20 стотинки, да купим още една свещ и да запалим една свещ в паметта на такива хора, които по един, дали са го правили, дали са постигнали нещо, няма значение. Важно е саможект. Ние трябва да възхваляваме саможертвата и да толерираме, че наистина е имало такива хора и трябва да ги пазиме, защото няма днес такива. Както защото виждам... днес няма, да, това ще я да ти кажа, че днес не можем да намерим така аналог на тези образи, за съжаление, толкова години по-късно. Не можем да намерим и да посочим един човек дори в тази държава, а всъщност онези, които сега са се наредили в едни листи и се борят да докопат властта след 26 март, те трябва да бъдат аналог на онези хора. Онези хора, които са се борили за държавата си, за народа си, това са били борците ни за свобода всъщност. Те са се борили за целия народ, те са жертвали себе си за народа. В момента това трябва да правят всъщност управниците на една държава. Само че няма аналог на тези личности. Модела на българската политика. Модела се е променил много. Това, за което ние говорим, въобще то не фигурира. Да. Там има едно рутинно присъствие,
за да не кажат хората нещо. Няма задълбочаване в темата. Едни говорене на абсолютни глупости, 3 март така, 3 март тунака, и обезличават празника ни, обезличават събитията, които са случили. Някои от тях съм сигурни, че дори не познават историята. Аз чувам много, покрай тази дата се чуват така доста интервюта, излизат, нали, видни, знайни, незнайни политици, кандидати такива, които говорят за турско робство, което, чисто, нали, експертно, сега ще говоря за любимите ти експерти, не е вярно като израз. Не е имало турско робство, имало османско робство. Да. По простата причина, че в онова време, когато България е била под робство, Османска империя е имало. Турската държава се създава малко по-късно от бащата на турската нация, Кемал Ататюрк, което се случва много след като България се освободила въобще. Така че такова понятие няма. Има османско робство, няма турско робство, но това никой не си е направил труда да го прочете. Значи това, виж, просто тия хора са прави, защото те трябва да грабнат вниманието на масите. Следователно, тезите трябва да бъдат разпознаваеми, термините също, за да може да грабне вниманието. Ако почнат да разяснява това нещо, ще кажат, то са прави на много умен, дори някого чуят. Нали? Да. Извинявай, но и от към нас, от към обикновените хора малко поднамирисват нещата, защото ние не сме тези, които изискваме. Ние не сме тези, които даваме пример. Ние не сме тези, които доброволно излизаме и държим паметта на нашите герои, които почитаме на 3 март, която почитаме на 3 март, да изразяваме също. Ние го започваме с това. Обществото отива в Гърция, политиците снимат паметници, това е 3 март. Да. И по Фейсбук, нали, става. Вече поне получим във Фейсбук, за да може, нали, пак някакъв дух има наистина. Което поне някъде, се сещат, поне някои хора, може би, които не знаят дори, че днес е 3 март, примерно, че какъв празник е, сещат се, като видят на стената на някакъв. Болно, че го правят, че е модерно, болно, че го правят за това, че е модерно, докато, пак, нали, пак хубаво да се запазва, защото, да речем, но съзнанието кухо, съзнанието празно, убеден съм, знам какво говоря. Просто тук е проблема. Проблема е тук, инче на фанелки, България, Левски, България на всичко. Портрет на Левски вече навсякъде ще видиш. Но същността. Защо е Левски и така нататък, няма. И какво е направил, то няма. А българската общественост също отбеляза по традиция денят на Левски. Няма да коментирам поведението, няма да коментирам това така колко патриотично се чувствали днеси хора, които бяха там. А все пак ние успяхме, така, опитахме се, ако не друго, да пресъздадем празничния дух в едно видео, което събрахме, което нямаше как всъщност да избегнем и онези хора, които бяха там и сведоха глава пред паметника, независимо от това дали и колко патриотично са се чувствали, дали и колко познават историята си, все пак бяха там. Ние дадохме и малко от себе си всъщност да съберем едно видео, което да ни накара така да почувстваме малко или много повече патриотизма в този ден и да почувстваме значението на тази дата, 3 март, и предлагам сега да го видим заедно. То ще бъде като луд светлина, така поне на фона на тази картина, която ние обрисувахме. Да. Което е съвсем реалистично. Да, поне то да направи малко по-празнично нашето предаване. Дълъг беше твоят път към свободата, България. Страшен и кървав. През хиляди премеждия, през хиляди страдания, през хиляди смърти. Героичен и славен, осеян с безброй подвизи. Знаят ли другите народи, не изпитали робството, какво означава макар и само един робски ден? А питал си е някой някога, колко са робските дни на България? 175 000 900. Трудно е да си представим как можа да издържиш, да оживееш, да се възродиш, мъченица България. Хайде, провикна се турския пас.
нарами пушка и излезе в гората за мъст и за отплата срещу тиранина. Индже, Стоян и Страхил страшен хайдутин, всички мастяха за брата, за сестрица, за първородни дечица. Притежаваш род вековен, царствен, имаш вяра, силна, непоклатима, език, богат като меч, като огън. Такъв народ не може да бъде роб. Човек не може да избира къде да се роди, но може да избира как да живее. Те, нашите герои, избраха живота на свободните и го избраха заради нас. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата, някой се изкряска и трупове мъртви фръкнаха за вчаска. Кът демони черни над черни рояк, кът турят струпалят, като живи пак. И турците тръпнат друг път невидели, ведно да се бият живи умрели. И въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди и фърлят се с песни в свирепата сеч. Като виждат Харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. Йош миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес Йошт Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век. Това беше, дано да сме накарали хората в няколко минути поне, така да почувстват духа, патриотизма. Да събудим духа. Значението на 3 март. А сега е време, дойде часът на Байрактарски. А! На нашия приятел Методи Байрактарски. Сложил челата тук. Да. Методи Байрактарски. Да. И с неговите безумици. Безумици.
и на моята рубрика Безумици. Както виждате, зад мен вече има едни чисто нови знамена, за което искам да изкажа своята специална благодарност на община Благоевград, на кмета Камбитов и на председателя на Общински съвет Радослав Тасков. Точно така се работи. Преса винаги е в помощ на община Благоевград. Когато има нещо, винаги може да разчитате на нас. Чисто нови знамена, специално за националният ни празник 3 март. Честит празник, българи! Днес отново ще видите една компилация от безумици, неща, които ни заобикалят, неща, които ви дразнят вас и мен, неща, които вие изпращате на имейла, който виждате написан тук. Продължавайте! Има защо? Защото когато някой види тези безумици, започва да се оглежда постоянно за други такива. Уважаеми зрители на неудобните и на безумици. Това е една мартеничка. Всички деца се радват на мартеничките. Много хубаво направена. Не знам кой е производител. Така ги продават. Стотинки струват наистина. Логото на някакъв отбор. Не го знам от футбол. Не разбирам. Но погледнете за какво става въпрос. Сега махаме тази картинка. Тази хартийка. И поглеждаме така. Виждате ли за какво става въпрос? Това е просто една лепенка. Една най-обикновена лепенка. Върху значка на някакъв кечист. И отзад сложено кончето. Според мен това са безумици. Ето това е безумното. Ето това. Наистина не струва пари, струва стотинки, но не се прави така. За мен това е абсолютна глупост. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е една поредна безумица. Цигани с каруца, с кон на кръстовището на булевард Васил Левски. Снимката, която виждате в момента, е направена от наш зрител, изпратена на имейла на безумици. Както виждате, това са едни трима младежи, така да ги нарека, които се вижда, че първо с каруца прекалено пренатоварена. Както виждате, един младеж се облегнал на нещо, не го знам какво е, някаква мебел е старинна, която всеки момент може да падне, ако той не я държи. Там няма право да се карат каруци, но както и да е. Знаете, в България нещата са така. Казваме, че нещо е забранено, но то е забранено само по документи. И да ги видят полицаите, нищо няма да им кажат. Аз много се зарадвах в едно от миналите издания, когато полицай спря една каруца, но това е било явно инцидент. Или просто полицайчето е било някое ново момче, което още вярва в доброто. И не знам как да го коментирам това нещо аз. В едно от миналите предавания ви показахме проблема в село Брежани. Този проблем, след като хората видяха в предаването неудобните, проблема стана още по-голям. До 2:30 през нощта са тропали по прозорците на човека, който се е оплакал. Заплашвали са го с побои и да не се връща повече там. Тук вече е време да се намесят полицията и да видят какъв е проблема там и защо толкова са настървени срещу един човек, който е решил да говори за проблема. Това, което виждате в момента, е една решетка, която се слага на долу на дърветата, както виждате решетката е счупена и леко-полеко тя тръгва надолу-надолу, където ще може да се натовари на някоя каруца и да бъде предадена на вторични суровини. Ето ви е поредната безумица днес. Както виждате, това са едни доста красиви колчета, които обаче са извадени заедно с бетона дори. Други са смачкани, други въобще ги няма. Ето, тук всичко е съсипано. Както виждате, едни правят, други развалят. Не е за коментиране. Не е за коментиране. Просто пак казваме българска работа, махаме с ръка и давай да върви. Но не се прави така, не е красиво. Не е красиво, още повече това нещо струва пари на община Благоевград. Това, което виждате, е оградата на второ училище. Едно прекрасно училище, в което работят страхотни професионалисти. Директора е един от най-добрите директори в Благоевград. Но, както виждате, ето оградата. Някой толкова енергия изразходва от тук, че да се надяваме, че не е пак с цел да се открадне и да се предаде на вторични, защото е жалко. Безумица мога да нарека и следващото нещо, което ще видите. Безумица го наричам, защото е трудно да се повярва, че все още има толкова добри хора,
Това момче Иван Милин е само на 28 години. Бизнесмен. Има страхотни автомобили. Един от автомобилите е Porsche Cayenne, което той дава за абитуренските балове. Свързах се с него, той дойде тук в Благоевград, видяхме се, говорихме и, както знаете, семейство Кратеви, те са приятели на Топ Преса, аз заведох Иван Милин в тях на гости. Маги, сестрата на Николай Кратев, тази година ще бъде абитуренка. Иван Милин поема всички разходи по нейната абитуренска. Дава кола, рокля, обувки, грим, прическа. Всичко, което е нужно за абитуренската Маги да бъде щастлива. Топ Преса ще бъде там, за да снима и да ви покажем. Това беше всичко за днес. Очаквам отново вашите писма на имейла, който виждате изписан тук. След безумните безумици на Методи Байрактарски, всички наредности, които е събрал тази седмица, той всяка седмица успява да напипа така проблемните, болните места на Югозападна България, за което го поздравяваме. Абе да става шоу, да става шоу и това е. Продължаваме. Ако не е друго, поне шоу да става. Да. Вкарва капка така свеж въздух в нашето предаване и той. Неопределено, още 20-30 предаване. Ще изпушим всички, това е ясно. Нали? Със сигурност. То, нашата работа няма как. Както виждаш, да. Журналисти, ветерани, вече изглеждат като кокондели по това, но... Ми то да ти кажа, ние ако не бяхме поне малко изпушили, ние според мен сме поне малко изпушили, щом правим тези неща към момента. По-хулуд журналист, да. Като нас ненормален, майко ще така малко. Ненормален, отколкото такива, които са луди да си вярват, разбираш, има журналисти, които верно си вярват с сиви кардинали, такива национални. Че те като излезат, а то ще го смачкам и те ще го смачкам. Ще му смачкам, ще не кажа какво. Да. Но айде да не. Така, луди сме, но пък сме естествени. Така е, да. И като сме заговорили за празници от първата минута на днешното предаване, така ще завършим. Като сме безделници, да не сме без празници. Да не сме без празници, да. В значи един празник го така, значи, отбелязахме. Значи от почивния ден третия, да. Значи от така, започнем. Празник? От прокламиращият геноцид Тодоров ден, минаваме през почивния ден 3 март, да. И стигаме до корпоративният 8 март. Защо корпоративен документ сега? Защото вие сте дама, уважаема колежка Марета Димитрова, и не знаете какво ни струва на нас 8 март мъжете. Заради това и малко като ми закъсне заплатата, аз не знам какво си живявам на 8 март. Защото вече девизът, уважаеми зрители, на жените на 8 март един подарък не е важното голям, важното да е скъп. Така че ние си знаем мъжете какво ни струва 8 март. Айде мама, тя се не обича, тя с един букет минава. Но жената да мини с един букет, така ни няма проблеми. Тя няма никакви проблеми. Просто тя няма никакви проблеми. Така е, да. От празник на жените към кошмар на мъжете. Създадах си проблеми аз след това изказване, но ще си го понеса. Да, дано всъщност. Ами индустрията 8 март, което жените условно наричате празник, а аз го наричам откровен душевен рекет, е много хубав празник. Той се превръща в... Много обичам, когато господин Стаманов приема така лично емоционално темите. Ма нема, защото това наистина го чувствам, разберете го, съвсем сложно говоря. 8 март. Значи, където и да идиш в 8 март, има дами, особено като работи с тях, сякото гледа в ръцете, разбираш ли? Значи, тогава жените приличат на провинциалисти, живеещи в София, като се бъдат при мама на село. Разбираш ли? Първата им работа да видят дали има подготвени щайги за завръщане. Тона на шегата, разбира се, но наистина е болно, че 8 март се превръща в един дълбоко комерциален празник, както Коледа, например. Топлината на Коледа изчезна.
така същността на Коледа изчезва, но става, ние сме го говорили, става просто пари, нали, да вече Китай произвеждат масово коледни играчки и Коледа просто е индустрия. Да. Мюсюлманските молове масово продават украсени коледни лъхи, дори мюсюлманите вече украсяват коледни лъхи, защото просто това е индустрия, то вече не говорим да. За празник. По същия начин, според мен, обичта, почитта към жената се превърнаха в... Т.е. те се изразяват единствено в финансово отношение. Докато преди време имаш една целувка и деца вика едно топло отношение, може да, да изпълни цяло, според мен, нали, да изпълни празника изцяло, сега трябва да има максимално уважение. И то в 5-звезден ресторант с добре подплатен подарък. И за да ви го върна, господин Стаменов, сега, чувствам като мъж за тези неща, които надробихте така. Няма да издигаме Велика китайска стена между нас, но ще ви го върна с едно видео, в което аз разказвам какво според мен е 8 марта. Аз съм жертва на постановка, колежка, така ли? Аз съм в момента поставя постановка. Не, точно, даже ще ви изненадам с това видео. От една страна ще разкажем за това какъв кошмар за мъжете е 8 марта, за което аз искрено се чувствам на мъжете, защото съм от онези жени, които не държат на подаръците, камо ли пък на скъпите, и в този ден, една от малкото, от малцинството жени, да. Които не държат на ще видите, нали, защо аз съм обяснила надълго и нашироко в това видео, но пък ще видите в какво се превърнаха мъжете в последните години, десетилетия, векове, ще се върнем назад във времето, в това какви жестове са правили мъжете тогава, но и какви са били жените и са оценявали тези неща. Хващам се за масата и ще го гледам така. Да, гледайте и вие. Добре им беше на мъжете в миналите векове. Никакъв 8 март нямаше. Откъде се взе тази Клара Цеткин да се застъпи за подобна глупост и сега заради нея да тичаме за цветя и подаръци? Като нищо може да дочуеш и такива разговори между приятели, особено когато наближава пролетта, а с нея и нашият женски празник. Добре де, не ми трябват подаръци, нито цветя, дори да ме целуваш не е необходимо, а прошка не си и помисли да ми искаш, изобщо не е нужно. Отивай, празнувай моя празник с твоите приятели. Играйте на карти, пийте бира, гледайте глупавите си мачове, а аз ще взема да отскоча до мама. Между другото, мъжете в миналите векове не са се ограничавали с вехто букетче, поднесено на 8 март, в комплект с нечетливо написана картичка. Между другото, те изобщо в нищо не са се ограничавали. Минало за минало, но добре им е било на жените, когато още не е съществувала женската еманципация. Знаците на внимание са се изсипвали върху тях от всички страни. Една ложа в операта ще запази. Е да предположим, част на опера не искам да ходя, още повече с него, но въпреки това е приятно. От друг всеки ден цветя ще получавам при това попратеник, който не издава от кого са. Все едно няма да се сети, ако може да напише трите заветни думи за моето слънце с 4 грешки. Трети стихове ще ми посвещават, така че името ми да остане завинаги в историята, макар и самата аз нищо да не съм направила по въпроса, има голям шанс следващите поколения да гледат портрета ми и да се питат какво точно е намерило мен. Четвърти всяка седмица ще се бие в дуели, защитавайки честа ми, и всеки път ще умира с името ми на уста. Пети ще въздиша по терасата ми. Добре, че серенадите ми е спестил, защото целият град ще си помисли, че ми се подиграва. И всички тези радости не се поднасят в един единствен ден в годината, а са равномерно разпределени през 365 дни в годината. Благодат! Какво още е необходимо за щастието ми? Какъв ти международен ден на жената? Да, на времето всичко стоеше по различен начин. Преди години влюбеният мъж беше готов да стовари целия свят в краката ти, да открие остров и да го кръсти на теб. А сега, прекарвайки пред компютъра 3 дни и 3 нощи, пак добре, че не са 33 години, радостно ти показва рекорда си в Counter-Strike и гордо заявява: посвещавам тази победа на теб. Преди влюбеният мъж беше готов с часове да говори за любовта си към теб. А днес най-много да чуеш цитат от нашумелия руски писател Виктор Пелевин: обичам те, когато мълчиш някъде въгъла и не те виждам. А ти правиш се, че не си го разбрала, захвърляш поредната обида в кюпа с останалите. Ясно е, че романтиката си отишла. Тя направо отишла по дяволите. Какви ти знаци на внимание? А как само мъжете от миналите векове са умели да създават романтична атмосфера? Как са успявали да не се ограничават с един ден в годината? Може би работата е именно в постоянната тренировка. Ех, да бяха отменили 8 март, пък да видим какво щеше да се получи. Макар че все пак, като се замисля, не са необходими подобни крайности. Тук виж, мъжете ни съвсем са го ударили през просото. И все пак, честит 8
март на всички жени по света, като предупреждавам, че това е чисто женски празник. Празник, на който поздравени трябва да се чувстват единствено пълноценните израснали жени. На този ден празнуват нашите майки, баби, лели, кумшийките, но не и 14-годишните момичета, които, въпреки че вече водят полов живот, все още не празнуват на 8 март. Имайте търпение, момичета, и 1 юни ще дойде. Бъдете много здрави, щастливи и усмихнати жени, вярвайте в себе си и правете това, което ви прави щастливи, и не обръщайте внимание на мъжете, които поднасят нескопосани пожелания, като това: честит празник, любов моя, без теб животът ми щеше да бъде празен, с теб банковата ми сметка. Само ще кажа, че нали, чистих в това видео, нали, накрая. И за мен е много важно да се разбере последното ми послание, ако не другото, нали, за нахоканите мъже, нали, които във времето сте променили много, може би защото и самите жени сме се променили много и сме станали прекалено меркантилни, материалистични, да не кажа, нали, друга дума. Ще кажа, че последното ми послание беше така, най-от сърце ми дойде това, че 8 март наистина е празника на мама. Празника на нашите майки, на жените, които са ни дали живот, а в никакъв случай на тези 14-15 годишни момиченца, които, нали, да, вече така водят по-лъжи. Поздравявам те, нали, за това видео, споделям напълно, нали, ако да оттеглим сега малко шегата на страна. Поздравявам те за това видео, защото наистина то казва това, което е нашия стил на неудобните, да, истината такава, каквато е. Така, поне в максимално всеобхватно така, общо човешки план, показано, нагледно, казано директно. Наистина е така. Вредно е да се замислим колко ние самите си причиняваме стрес и се взаимно се натоварваме, когато започват да идват такива уж хубави празници. Да. Когато изискваме някакви неща един от друг, които не времето, са необходими в нените. Когато идва, примерно, представяш си, аз, понеже съм така човек, делови човек, постоянно в динамика, всеки ден телефони, бизнес съчетаваш с така и доста други неща, започват, а като дойде 1 март, започваш да се настроиваш, да си правиш така програма, защото идва и 8 март. А на времето беше толкова обратно. Когато се сети, че кажеш, идва 8 март, си почина, ще ходим някъде, ще изкараме нещо хотно и така. Докато сега 8 март при мен е специално и при много мъже идва като натоварващо, т.е. ти го включваш в програмата ангажименти. Т.е. това натоварва, това не разтоварва. Празникът, точно това му идеят, да разтовари, самия ден да създаде настроение, да създаде така положителна емоция и в семейството, и на работа, и навсякъде. И докато сега се превърна в някаква, както живота ни като цяло се превърна в една поза. Абсолютно, в една ежична поза. Представяш, сега бе се много модерно, жените, нали, получават букети от всякъде, да се снимат после с букетите. Ти представяш, че се снимаш в Фейсбука с три букета. Извинява. Кой ще го пусти на всички мъже в обкръжението ти? Да. Букетите първо при мен, нали, за да може да снимем в Фейсбук. Да. Отвратително. А пък мъжете в интерес на истината започваме наистина да приемат, нали, да, така, живота ни някак се обръща ли, мутираме ли, чувствата отиват на заден план. Абсолютно, тук няма чувства, Веско, според мен вече. Не се влагат чувства. Ако преди години 8 март наистина така е бил, на почет са били майките и всеки е гледал с едно цвете да зарадва майката. Да. Майката да се почувства така обгрижена, да почувства жест на внимание от децата си, от мъжа си, и е била доволна и щастлива от това нещо. Към днешна дата така сме материализирали нещата, че мъжете от една страна, нали, ти в качеството си на представител на мъжкото съсловие, се притеснявате, идвайки този ден, нали, как да изкараш повече пари, откъде да, нали, да спестиш, да купиш по-голям подарък. Жените, нали, да гледат какъв подарък, нали, получила приятелката и панения, нали, какъв е нейния мъж, колко пари отделил. Абсолютно безумици. И тия глупости от труда са ходи на ресторанти, да се пият скъпи вина. Да. Не е ли по-хубаво да се върнем в старите български традиции, като се почита, като да празнуваме 8 март семейно, да съберем вечерта около една маса, да отдадем почет на жените, уважение, любовта си към жените, които са майките, жените и другите представители на женския етнос, дъщери и така нататък в семейството, да се създаде министър хотен семейен празник. Ние се виждаме, самата ни, храната ни се превърна в ГМО, живота ни се превърна в ГМО, празниците, чувствата ни са вече ГМО. Абсолютно. Това са изкуствено създадени емоции. Така те не са тези, които извират от душата.
Примерно, заменяме домашната храна, най-хубавата храна, тази, която ни е създала като личности с някакви боклуци, които ни лъжат от някъде, че, нали... Да. Но само и само да сме в някакъв скъп ресторант, от който да се тагнем и всичките ни 1200 приятели във Фейсбук сервитьорите да видят ние къде сме били. В гурме ресторантите сервитьорите предлагат точно това. Имаме страхотна салата с чипс от хамон, рукола, чери домати на фейса, излиза страхотно. Разбираш се, точно това е рекламата. По същия начин, когато жената сготви вечерта вечеря, мъжът сяда пред вечер и тя казва, не, първо да снимам за теб с сандвичи, това за Фейсбук. Да. Така че общо взето, живота ни, както пееха на време, абсурд, е поп-фолк, вече стана и Фейсбук. Живота ни е Фейсбук. Живота ни абсолютно се пренесе там в виртуалното пространство. Тук трябва да призная така лично за себе си, не знам дали нашите зрители ще го приемат и специално жените, може би ще бъда много обвинявана след това, което ще кажа, но тези промени във времето настъпиха именно заради жените и промяната в нас жените. Защото ако преди години жените са успявали да оценят жестовете на внимание, отношението на мъжете си към тях, радвали са се на едно цвете, в момента жените сме се превърнали в едни материалистични меркантилни кучки, ама буквално и без извинение, които изискват без самите те да дават, без да осъзнават, че те не могат да предложат нищо на среща, просто да изискват. В момента за една жена е много важно с какъв човек ще бъде, колко материално осигурен ще бъде, колко банкови сметки има, какво ще ти подари, къде ще я заведе, за да се тагне тя и да си свука пред приятелките си, да се снима в скъпата кола на мъжа, с който спи, защото в повечето случаи тя не живее с този мъж, но само спи с него. Той има жена, която е на друго място и семейство, което е на друго място. Или както казваш, един мой майстор, който се обадва на моята жена от Брезница, мъже. Да. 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 Абсолютно. Това ми е паметно, защото има и такива човешки отношения. Абсолютно, но тук пък аз пък тогава ще подхвана реалността към мъжете. Голям процент от мъжете започнахме да се държим абсолютно като льолювци и комплексакчета. Защото го има и този момент. Има от подхода към жената вече се превърна единствено към парите. Значи, за да, думата, чувства, емоции отиха на здрава страна. Много мъжете също го ведаха този стандарт. Също не трябва да ги приемаме, че те са едва ли не жертва на... или ако трябва да обединиме проблемите, стигащи до... т.е. проблемите, които ни довеждат да коментираме така нещата, това е масовото изкомплексиране на обществото ни като цяло. Да. Средата ни, първо трябва да се почистим от към средата ни. Защо се получава примерно при жените това нещо? Събират се и едната почва. Мен ми купиха това, аз това, трето, пето, девето. Абсолютно. Нали? Пък мъжете същата работа, аз сега ще купа това, ще купа това, ще им там, бяхме там, бяхме онам, разбираш ли? И в един момент започва се едно надпреварване, едно тичане, едно догонване и започваме да се превърнем живота си във Фейсбук. Да. В един комплексиран модел. Но почине на... само на материалните неща. Абсолютно и на комплекс. И на комплекс. Защото не само, виж, Марията, стигнахме до там, че може деца вика на колене да издурим, да спиш в някаква туристическа спална, важно да се снимаш еди къде си, разбираш? Да. Тоест, искаш да покажеш някакъв живот, който реално не го водиш. Ти не го водиш този живот, ти нямаш нищо общо този живот, който го показваш, демонстрираш. Ти лъжиш дори себе си, че живееш този живот, разбираш? И с такива празници, с такова празнуване на празници, ние лъжим себе си, че празнуваме. И то за да се харесаме на някой, който ние не харесваме. Който сега ли, че не му пука за нас? Да, на него не му пука. Да и най-много да ни тегля на мен, изядаха парите, такова, както и да. Но няма да чуеш хубавата дума. Ние не знаем какво искаме. Ние сме се вкарали в един общ коловоз и самоунищожаваме и емоционално, и човешки, защото просто не умеем и да празнуваме според мен вече празниците както трябва. Самия факт се върна, че домашната ни храна се превърна в мода, че една целувка се превърна в полза, нали? Или един мил жест, който се превърна в абсолютно ненужна ситуация. Важното е да всичко се приема, ако е подплатено с пари, ако е направено безплатно. Абсолютно. За някои жени даже ми се струва, че
така, не е важно отношението вече на мъжа към нея. Важно е какво ще ти подари на 8 марта. Независимо дали на 7 вечерта я е пребил зверски. Това е постигло. Дали въобще, стига да по-платено както да, дали въобще има някакво отношение към нея. Дали я уважава в останалото време от годината, защото 8 марта е един ден в годината. Нека не го забравим. Така, съгласен съм. А, важното е отношенията между мъжете и жените, независимо нали, какви са те, да бъде нормално, да бъде адекватно през цялата година. Това дали в, на 8 март, на един ден от годината или там измисления 14 февруари, който аз не понасям всячески и не понасям истерията около този празник. То пак е индустрия, Марията. Всичко живо са птица. Да. Единствено от този примерно 14 февруари ще запомня един паметен виц, в който кардиохирург отива и казва, може да дайте ми това червеното дупе с надпис лов на него. Той казва, извинете, това е сърце. Извинете, аз съм кардиохирург. Да. Аз съм видял хили сърца. Това, което продавате вие е дупе. Дупе. Разбираш. Това е единството, което ще запомня този 14 февруари и това, че тъста ми има рожден ден. Съм бил на рожден ден. А това, аз това го слагам 14 февруари. Такива празници на любовта, виното, третото, пето, молите се просто, дайте да си седнем на дупето и да си празнуваме празница както трябва, да си бъдем едни нормални хора, да си сядаме вечерта със семейството, си празнуваме. Да, да оценяваме малките неща. Да. Малките неща, да уважаваме и да обичаме хората до нас. Ние забравихме да ги обичаме и да ги уважаваме. Напълно съм съгласен. Ето сега, аз самия се замислях, че колко си права това като говори, защото изживявам точно такъв момент, че сега обещавам си на себе си пред зрители, че аз ще празнувам 8 март така, както ние днес го коментираме. Един топъл семейен празник вкъщи. Няма да ходим по скъпи ресторанти, няма да се тагваме във Фейсбук. Едно цвете е достатъчно, една хубава семейна вечеря е достатъчно и да си поговорим като хора. Да, топлите да отношения и чувства между двама души са най-големия подарък, който може да получи на жена за 8 март. Абсолютно съм съгласен с това. Уважението на нейния съпруг. Ей, 10 човека, ако промениме така да празнуват 8 март, днес сме свършили работа за днес. Абсолютно. Защото наистина от сърце го говориме, знам, че е така, чувствам, тези, че е така. Тези, които ще го направят евентуално след този наш разговор или когато решат въобще, те самите ще усетят вече колко е по-топо и колко е по-хубаво. Да мислим положително с празника, не натоварващо за празник. Да. Не да го чакат мъжете с страх, с това дали ще вземат заплата на време, за да купят подарък на жените си. А без дали жените ще пари да се за, състезават, да, празнуват, да, с приятелките трябва си. Да. Не е важно това. Или важно дори да ги имат парите. Защо трябва да хвърляш примерно 200 или 100 или колко лева грешни пари, за да празнуваш нещо, което не ти е в сърцето? Абсолютно. Примерно, представяш си колко хора биха чуят на ресторант, само защото обещали са да ядат на ресторант. Да изкарат жените си на ресторант, обаче там няма да са както, ще иска да си вкъщи. Но обещали си им един ден в годината. Да. Или пъш идат на някакви джамборета. Ако това им прави удоволствие, нали, аз не искам да съдя никого или не искам да работя в тази посока, но да го празнуват така със сърцето си, а не с портфейла си. Абсолютно. Да си спомнят какво всъщност се крие в този празник, какъв е заряда на този празник и кои хора празнуват на този ден всъщност. Нашите майки. Жените, които са дали живот на нас, ние, които сме дали живот, нали, името на майките го приятели вече, да. Хубава на майките вече 6 години. Така че, това да си майка е най-голямото щастие. Най-голямото чудо е това да дадеш живот на някой, да отгледаш някой. От съвсем така, една малка мръвка. И това го забравяме. Ето, след сега в момента ти го говориш това нещо и аз се срещам. И така осъзнам, че аз това съм го забрал. Да, да, това е заряда. Не какво ще ми подари съпруга ми. Ами, в крайна сметка съпрузите ни са ни дали най-важното. Нали? Нашите деца, това е най-големия подарък, какво повече да искаш. И отношението, и любовта, която може да пресъздадеш. И да, на 8 март трябва да бъдем с най-близките си хора вкъщи, сами да приготвим храната си, защото ние сме жени, които празнуваме. И хубаво да сготвим, да месим по една питка, защото това прави българската жена. Българската жена от десетилетия, от стотици години всъщност прави това. Тя е домакиня. Тя може да умеси една питка и да събере всички около масата, да създаде една прекрасна атмосфера. Българската жена не е онази, която се снима във Фейсбук, с скъпите подаръци, скъпите парфюми, бижута, 30-те, 40-те, 50-60 рози, които са стрували на мъжа и половината заплата и след това останалата част от месеца не се знае как ще изкарат, но тя ще се снима във Фейсбук с розите. Е, извинявам. Аз само ще се подпиша, защото няма какво да кажа. Марията го каза точно така, както и аз го мисля. Аз не мисля, Марията мисли местно. Аз се подписвам, напълно съм съгласен, просто апелирам да празнуваме празника нормално и човешки. Както трябва. Както си е напълно естествения начин за празнуване. Имам
трябва да бъдем щастливи, да оценяваме, че имаме едно голямо богатство. Това са нашите жени, това са нашите майки, казвам го от позицията на мъж. От това по-голямо богатство няма сума, която да ви покрие това. Ценете това, което имате, празнувайте си. Нормално. Нормалността става дефицит в тази държава. И в това предаваме. Абсолютно. И ние вече се откачим. И в аванс, нека все пак честитим 8 март, въпреки че има още 4 дни до него, да честитим празника на нашите майки. Аз на моята. Нашите жени, да, моята майка, моята жена, моите близки и роднини дами, да са ни живи и здрави, всички ваши близки и мъже и жени, да сме живи и здрави. И само хубави работи случат напред. И да не забравяме, всъщност ние жените са онзи двигател, който така задвижва цялото семейство. Те са онези фигури, които могат да обединят семейството. Всъщност това е ролята на жените от стотици години. Жената е пазител и на традициите. Тя е пазител на традициите, да, и на семейството. На всичко. Нека да продължават българските жени всъщност, или тези, които са забравили, да започнат отново. Да пазят тези традиции, да ги съхраняват, да ги показват на децата си, да обичат хората до себе си, да бъдат обичани не само на 8 март, а през цялата година. А това дали ще бъде така, зависи единствено и само от тях самите. Хубава събота неделя. Страхотна събота неделя, да.